скъпи сладки слушатели на българската незадоволителна комерциална музика, която пълни нашите душици с бръмбари и чувство на диария в най-чистия вид. Ние сме музикалната гега, а това е нашия първи епизод. Много неща се промениха, откакто ни нямаше. Имаме декор. Нямаме декор. Снимаме на изцяло ново място. Не просто снимаме на 5 места. Уволнихме някои хора. Да. Назначихме други хора. Изнудихме ги. Петко има повече от 6 косова по лицето. Да. И по някаква причина всички сме бармани. Освен Стефан. Това, което не се е променило обаче, е нашето желание да разбием зашифрованите в гениалните текстове на новите песни съобщения. Днес на преден план е младата разпъпваща роза на BG Commerce Гери Никол. Момиче като мен! Двете песни започва с магическия глас на феномена Крис. Първата той казва: искаш да се пробваш срещу мене? Елай си вземи, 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 знам всичките ти схеми, елай си вземи, елай си вземи. Тези думи очевидно служат за лирическо въведение в творбата на адекватно наречена песен, в която Криско предизвиква неизвестен опонент в неизвестно какво съревнование. Тона му става ясно, че е болезнено сигурен в това, че превъзхожда опонента си. Втората му песен, изявата му е далеч по-скромна, в която просто казва: Гери Никол, Криско Beats. От припева на Гери Никол в Елай си вземи става ясно, че тя определено има кутия пълна с тайни. И с невероятен дедуктивен нюх ни казва, че щом изтеглиш нещо от кутия пълна с тайни, то най-вероятно ще е изненада. Благодарим ти, Гери. Ти ни просветляваш. Хубаво е, че поне вече имаме някаква диалогичност в творбата. Вярвам, че голяма част думите се повтарят, но все пак това е някакво начало. Обръщаме внимание на репликата: искаш да се пробваш срещу мене? Елай си вземи, елай си вземи. Сладката Гери е прекалено заета да обърне внимание на своя събеседник и затова му предлага той сам да се обслужи. За липсата на свободно време в ежедневието на дамата става ясно и в песента "Добича като мен". Да, мерси за поканата, но деня ми е заед. Очевидно днешните деца са бъкани с ангажименти. Геринг разкрива още за сексуалните си умения, като след явната покана за полов акт в предната песен, тук тя пояснява, че няма да се бави кой знае колко. Обръщаме внимание на идеята за огнено момиче, която е изразена чрез ротан, който в представите на Герчо е способен да изпрати електричен заряд по тялото на пипащият ячик. Идва и магическата част от песента "Мръсниче като мен", изключително забележителният припев. Той блика от емоция, драма, конфликт, естроген, младежки пъпки, плюшени мечета, първият цикъл и много въпроси. Първият куплет на Елай си вземи чуваме нещо много хубаво. Младата дама не иска да бъде поставена в границите на обществото и не съди хората по маникюр, коса и така нататък, защото е прекалено заета да ги съди за педофилия. Освен огромното желание да не бъде поставена в границите на обществото, Гери Никол развила и огромно желание да не ходи в часовете по география. Както разбираме от песента, света не е кръгъл, обаче той не е квадратен, Гери. Той е идеален геоид. Младата дама се чувства луда около индивид от противоположен пол, което ни навява на мисълта, че тя или е дълбоко влюбена, или той е призрак и само тя може да го види. А другите деца от детската не й вярват, че си има гадже. Но той е истински и ме продуцира. Тя изпада в депресия, започва да се колебае в състоянието на ума си и започва да се пита дали всичко това е истина. Живее ли в заблуда? Живее ли в заблуда? Живее ли в заблуда? Бъркаността на зеленото конче Гери Никол се задълбочава малко преди припева, когато тя задава серия от въпроси майната ти, които се чуди какви ще бъдат по-нататъчните взаимоотношения с призракът на по-стария чичко, когато тя заяви, че иска да спи малко по-рано. На този етап тя не е сигурна дали иска нещо повече от живота, а хормоните на момиче в средата на пубертета бушуват в нея и тя се обърква още повече. След това тя хвърля още една кутия пълна с тайни в лицата ни! Интересното е, че макар и объркано в първата си песен, във втората момичето с ангелски глас и тяло за съд е изключително уверено. Самочувствието изкача високо. Тя е напълно наясно с това какво иска чичкото от нея и как е успяла да му го предложи само с една дума. Здравей! След това го подканва да я избере, намеквайки, че това би бил най-добрият му избор. Стигна до втория припев на Елай си вземи. В него съвършеното кокиче изплюва реплики, които всяко 12 годишно момиче казва на мама или татко, когато не искат да я пуснат в Sin City до вечера, защото има много яко парти по случай откриването на краката на Фики. То става въпрос за мама и татко. Защо тези на Гери Никол позволяват да си лашкат дупето по телевизията?
Ами ако някой призрак на Чичко гледа и иска да... Вече стигнахме до концепцията на цялата продукция. Любовта идва с голотата, а затворя с консумацията. И разбира се, понеже иронията е наш близък приятел, докато гледаме срамотиите, Гери пее как още има момичета с класа. Класика. Разбира се, хората обичат градацията. Срещаме така в Кукичи Соки Клен, Кукичи с бронзов тен, Класика. където Гери е срамно разсъблечена, а движенията й са изцяло неподходящи за четвърта група от предучилищната, която тя посещава. И ето, че след неспирния поток от разбъркани чувства на младата дама, идва един зрял мъж, който ще й помогне да открие себе си. Ще помогне на друг път. Поредицата въпроси на Криско е толкова болезнено хаотична, че дори той сам се губи в изреченията, скачайки от тема на тема без реална логическа последователност. Разбира се, като един виден рап учител, Криско ни показва как да римуваме. Повтаряме първата дума, заместваме първата буква с М. Фенки, менки, партата, мартата, римуваме, мирмуваме. Мажем. Ако този урок не е достатъчен за децата, които искат да станат звезди, Криско Битс има още много такива уроци в тубата. Гери Никол и развитието й под егидата на Криско бяха нашата първа мишена, а ние само загряваме. Искаме да благодарим на българските изпълнители, че тотално са загърбили съдържанието и изобретателността в музиката, за да може да гледате клипчета на момчета като нас. Нас. Нос! Момчета като нос! Окей! И така, скъпи приятели, това беше първият епизод от втория сезон на Гега! Това беше всичко от нас. Ако имате песен, която искате да разнищим... Ако имате песен, която искате да разнищим, коментирайте отдолу и не забравяйте subscribe и лайк. Пасна. Паяк!